парламентарни избори 2024. Предизборен диспут. Продължаваме с втората група участници в безплатния диспут. Както вече ви казахме, 11 заявки за участие получихме, което наложи разпределението на участниците в три групи, съгласно споразумението между Българското национално радио и политическите партии и коалиции. Редът за изказванията е определен чрез жребий от районната избирателна комисия по 8 минути. Имате за своето участие, а темата на диспута е политическа криза или успешен мандат, компромиси и решения, предизвикателства и управленски политики за развитие на региона. Аз съм Елена Димитрова и съм тук с мисията идеите ви да могат да достигнат до избирателите. Освен това, диспутът се излъчва и наживо чрез стрим в Facebook страницата на радиото. Така вече в студиото на БНР Бургас са кандидатите за народни представители от втори многомандатен избирателен район за предстоящите избори на 9 юни. Наумов от Български национален съюз. Здравейте, Севда Димитрова, втора в листата на левицата. Здравейте. Емил Великов, водач на листата. Здравейте. На коалиция Граждански блок. И Стефан Белев, втори в листата на Народна партия Истината и само Истината. Здравейте. Здравейте и добре дошли. И така по същество, амбициите ви да влезете в предизборната надпревара. Най-напред към вас, господин Наумов. Здравейте, аз съм Наум Наумов от Български национален съюз Нова демокрация с номер 23 на тези избори. Нашата мотивация винаги е била да изкарваме корупционните практики наяве, което в нашата държава е доста трудно, тъй като с неработещата прокуратура и съд това е изключително трудно. Допълнителен е моментът, че тези институции силно занижават всички дела, просто ги прекратяват по абсолютно безмислени критерии, за да може България да се окаже законова държава и да бъде приета в еврозоната. Това е основният проблем. Ние сме евроскептици и като такива, и като националисти, единствените националисти на тези избори, ние показваме ясно примерът, който трябва да бъде воден, и то е да се показват все по-млади хора, които могат да покажат различен поглед върху нещата, които не са съгласни с старите догми и схеми, които са извършени последните 30 години. Благодаря ви, госпожа Димитрова. Към вас. Добър ден на слушателите на БНР. Благодарна за гостоприемството и за това, че обществената медия дава възможност политическите партии и коалиции да изразят своите идеи. Казвам се Севда Гайдарова Димитрова, споменавам двете си имена, защото аз съм бургазлийка, родена съм, израснала съм в Бургас, децата ми тук израснаха, за съжаление развитието на града в последните 25-30 години ни принуди да напуснем временно, надявам се, но задълго града си. Разбира се, родителите ми продължават да живеят тук и приех поканата на левицата с номер 19. Тези, които ме познават, знаят, че аз винаги последователно съм изповядвала леви политически възгледи. Това не се промени във времето. Но тъй като специално левицата, коалицията левицата, не просто има предложение за леви политики, но концептуално има предложение за промяна на неолибералния модел, по който се управлява България вече от поредица от правителство и десетилетия. Заради това приех тази програма, тази покана. Нашата амбиция е повече хора да се замислят върху големите проблеми на нашето развитие на България в момента, тъй като в момента считаме, че политическия диалог върви на едно изключително посредствено и дребнаво равнище и изпускаме огромните, сериозни проблеми на деня, които имат, за съжаление, далечна проекция в бъдещето. И другото ни желание, разбира се, да има по-сериозен ляв блок в Народното събрание, което да позволи налагането и гласуването на леви политики. Ще поговорим и за това. Господин Великов, към вас най-напред, да, за визията ви и амбициите. Емил Великов съм от Граждански блок. Искам да допринеса до инфраструктурата на държавата, която е в много критично положение.
за довършване на много национални обекти, които са започнани преди години. Примерно за изграждане на нови тунели, нови магистрали, за подобряването на тежките, както е било, и леките автомобили, които прекосяват цялата държава и няма никаква пътна инфраструктура за допринасяне на бизнеса. Няма ли пътища, няма бизнес. От тая гледна точка бих допринесъл за и благосъстоянието и на, както и на всички работещи в държавата. Благодаря. Добре, благодаря ви, господин Белев. Слава на Исус Христос, слава на живия Бог. Здравейте, брати и сестри българи, здравейте, членове, симпатизанти, съмишленици и сподвижници на Божественото семейство, Народна партия, Истината и само Истината. Аз съм Стефан Белев от град Бургас, съм втори в листата за избор на Народно събрание, в листата на Народна партия, Истината и само Истината. Ние се борим да станем най-голямата политическа партия в България и ще станем, независимо след колко време. Ние сме единствената партия, която е създадена през социалните мрежи, по-специално Фейсбук. Можете всяка вечер да гледате нашите предавания на живо във Фейсбук, ТикТок и Ютуб в нашите канали. Ние се борим да свалим тази сатанинска власт, която има от много години в България. Слугите на световния цивилизъм и на сатанистите. Няма никой, който в момента и в предните години е бил на власт и да не е тяхна кукла на конци. Всичко се диктува от Световния цивилистски съвет, който се намира в Съединените щати и в България не прави изключение, както и в повечето страни в света. Каквото наредат от там, това се случва и тук. Затова трябва да се вземем в ръце, да се върнем държавата, за да се спасим родината, да спасим народа, който е на изчезване, умишлено унищожаван, и всички, които са били на власт, да бъдат съдени, а съда ще разпореди какво да бъде тяхното наказание. Ако трябва, ще инициираме референдум за отмяна на смъртното наказание, който го е заслужил да си го получи. Но няма да действаме, както казват, импулсивно. Оставете си малко повече време за темите, които ще продължим да обсъждаме. Започваме с големия въпрос. Както знаем, ще може ли да бъде съставено правителство или отново влизаме в цикъл на избори? Какви са според вас шансовете да имаме кабинет към вас, господин Наумов? Значи, аз предния път, когато бях в това студио, предряках, че ще влезем в цикъл на избори и май познах. Това не е трудно, тъй като националистите винаги имаме поглед малко по-напред в бъдещето и ние виждаме точно какво се случва и какви са процесите, които влияят и пречат нещо да се случи. Ние влязахме в този цикъл по простата причина, че когато нямаш силно изразена законодателна власт, която да се спазва, дори от по законите, които са създадени от хора, които нямат нищо общо с социума и с суверена, ние виждаме реалният резултат, който е тотален хаос и безвремие. А на какви компромиси сте готови в такъв случай? Кого бихте подкрепили? Компромиси не трябва да се правят. Това е грешка. Тъй като от компромиси ние в момента сме на това дереже. Ние имаме огромен проблем и той е институционален, тъй като ние сме членове на европейския, т.е. на НАТО и на искаме да влезем в еврозоната, членове на Европейския съюз, но реално ние не можем да покрием тези критерии до ден днешен. Ние сме толкова далече от Европа като цяло. Друг е въпросът, че тази Европа не е Европа на нациите, в която спирала ни вкара БСП чрез подписа на Ивайло Калфин. Но в крайна сметка, ако не направим някакъв компромис, от друга страна пак влизаме в цикъла избори. Това е предначертано така да бъде. Не сме го направили ние. Никой не пита народа за нищо и затова има толкова голям отлив от гласуване, тъй като хората не виждат алтернатива. Избори се фалшифицират и продължават да се фалшифицират и въпреки опитите да се докаже, че всичко е точно, ние виждаме постоянно как излизат тези корупционни практики. Да не говорим за
директивите, които са на Европейския съюз, примерно с санирането, където виждате огромен хаос, те не спазват собствените си регулации, които са създадени. Почти 95% от санираните блокове трябва да се санират наново, защото не са по никакви стандарти. Което говори за една голяма кражба пред нас. И в това голямо нещо и медиите имат вината, и като те не отразяват тези неща. Благодаря ви, госпожа Димитрова, към вас. Аз ще изразя известно несъгласие по няколко пункта. Значи, ще изпреваря въпроса ви. Преди да говорим за това в какви коалиции ще влизаме или няма да влизаме и какви да слагаме какви червени линии, да се кълнем тук с кого няма да влизаме в коалиция, трябва да сме наясно първо, че политиката е изкуство на възможностите. Парламента е един колективен орган. И най-прекрасните идеи, ако насрещнат съответната подкрепа в парламента сред депутатите и да се гласуват в Народното събрание, те увисват и се превръщат, за съжаление, в популизъм. Второ, ние нямаме проблем, защото сме членове на Европейския съюз. Значи този дебат за България, член на Европейския съюз и член на НАТО, за нас е отминал дебат. Този избор е направен той е верният избор. Ако някой се опитва да го наложи, да го преразгледаме, трябва да има съответните аргументи. Но проблема е в това, че България не се държи като автентичен член нито на НАТО, нито на Европейския съюз, за да провокира политики, за да дава идеи за политики, за да търси съмишленици. И не Европейския съюз ни е виновен, че крадем средствата за санирането. Затова сме си виновни ние. Подложение на това българските граждани. По отношение на това, има ли шанс да има в последствие сред тези избори? Бихте ли ме изслушали, ако обичате? Сега ни питат, ние затова с вас сме тук, защото ни питат българските граждани, ние нещо излизаме пред тях. Разбира се. Значи, дали има шанс за ново правителство? Зависи от това дали ще гласуваме. И гласувайки, какви партии ще влязат в парламента. И оттам насетне може да се води разговор. Ще се коалира ли? Кризата, която е много дълбока политическа криза, тя е системна криза, тя е от много време, защото коалициите са не коалиции, защото те не са принципни, те не са основани на общи политики и на обща визия как да се развива държавата, а са чисто ситуативни, защото ние практически, както казваше Лешек Балцерович, прословутия финансов министър на Полша, ние правим не капитализъм, а партиен капитализъм. Докато правим това, ще получаваме от същото. Благодаря ви. Към вас, господин Великов. Аз си мисля, че ще има правителство, но ако всички излязат да гласуват от населението, ако пак продължават по същия дух, няма да има правителство, няма да се събере съответните коалиции. За мен това е отговорът. Вие бихте ли направили вашата партия компромис за коалиране или кого бихте подкрепили в крайна сметка, ако нещата са на кантар, както много често се случва напоследък? Ние бихме подкрепили всички, които мислят за България. Един вид това, което е добре, но не което е зле. Примерно тези милиарди, които ги натеглиха, те всичко остават на нашите деца. Те да ги изплащат. Не трябва ли, примерно, да се види кое е хубаво и кое е лошо, примерно, за тези пари? Не знам. Конкретно имате ли визия като идеи с кого се припокривате? С кого бихте? За в момента нямам проста причина, че не знам какво ще излезе на изборите. А ако се окаже, че резултатите се повтарят и повтарят? Каква е вашата визия? Просто сега не мога да ви отговоря. Искам да минат изборите. Да. Добре. И към вас, господин Белев. По въпроса за компромисите, компромиса е винаги в ущърб на народа, когато говорим за държавно управление. Компромисите идват от финансовите интереси на властимащите, които не можаха да направят ново правителство, защото не можаха да разделят баницата. На кой колко процента да има? Това си е истината. И може би бяха загърбени от тяхните кукловоди от улица Козек в София и затова не стигнаха до договорка. Ако започнем да правим компромиси, България никога няма да се оправи. Затова компромисите
не са в нашето виждане за управление на държавата. Ако българина се събуди и отиде да гласува, тогава вече ще има по-реален вод. Няма да има такова значение корпоративния купения вод, защото той не спира, даже и в момента. Ако тръгнете малко настрани по селата и по малките градове, ще видите, че постоянно се купуват гласове. А народа е беден, всеки за 50 лева се съгласи, защото няма доходи. Изгониха младите хора от България, разбиха образованието, сега няма ли работници? Ами, ето, ние как сме в Бургас, туризма, няма ли работници в ресторантите и хотелите? Ти не му даваш пари, как ще имаш работници? Ще поговорим и за туризма, и за развитието на Бургаския регион. Искам само преди това да ви кажа, че ви остават, може би, малко повече от половината време, с което разполагате. Така че да, поставяме на масата въпроса за развитието на Бургаския регион. Какви са акцентите във вашата програма, господин Наумов? Значи, Бургаския регион не е по-различен от всички останали региони в България. Няма как да го делим от цялата страна, тъй като не сме голяма държава. Така че основното, което трябва да се промени, това е да обществото да притисне държавните институции като прокуратура и съдебни състави, да промени своите виждания, т.е. да спазва дори собствените си закони, които те не спазват, за да може да имаме някакъв законов ред в тая държава. Тъй като основното в една държава е законов ред. Ако нямаш законов ред, почва хаос. Хаоса води до анархия, която виждаме, и тя генерира корупционни практики. А какви са акцентите в програмата ви, за които вие така смятате да работите тази тема? Нашите акценти в нашите програми не са се променили. Те са за национална и социална справедливост на българина. Тоест, всички корупционни практики да бъдат изкарани наяве и да бъдат разследвани от органите, за да могат българите да върнат тези капитали, които бяха заграбени последните 30 години. Включително договорите, които са омразни за българския народ, те са не един, сключени в малки стаички, където не е участвал българският суверен. Отделен е въпрос с фалшифицирането на изборите, които и на тези избори ще е така. Това е ясно на всички. Някои ще пазарят и така. Добре, благодаря ви, госпожо Димитрова. Продължаваме и с вас. Вашата визия за развитието на Бургаски регион. Аз поделям становището, че Бургас е част от развитието на цялата държава. За мен обаче е особена част от развитието на цялата държава, защото Бургас винаги е имал особен облик. И този особен облик, който е бил свързан с културата, главно, няма друг град в България, който да е толкова известен с различни, какви ли не прояви на културата и с този творчески дух, за който обаче в миналото, за която стоеше една сериозна икономическа структура, едни сериозни работещи предприятия, високо развити. Тогава, когато Бургас, този Бургас на духа и на културата, зад себе си имаше второ място по дял вътрешния брутния вътрешен продукт на цялата страна. Сега, за съжаление, това не е така. И с оглед на това и на цялостната рамка, за съжаление, тук не можем да говорим за цялостната ни визия, как да се промени този неолиберален модел и кои са акцентите в него, надявам се по време на кампанията да можем да водим този разговор. Но за нас приоритетите за Бургаския регион са няколко. Първо, да опазим най-високотехнологичната рафинерия в региона. Мога ли да ви призова, да. Съжалявам, да си запазите мисълта, защото правим кратко прекъсване за новини и продължаваме оттам, докъдето спираме. Благодаря ви. Ще се чуем след минути. Парламентарни избори 2024. Предизборен диспут. И ето, че продължаваме разговора с втората група участници в безплатния диспут в студиото на БНР Бургас.
госпожа Севда Димитрова от левицата трябваше да си запази 19. Мисълта и да продължим да този разговор за развитието на Бургаски регион. Ще повторя, че една от целите ни е запазването на работеща рафинерията, която е най-технологичната в региона, при спазване, разбира се, на всички технологични стандарти. В този смисъл ние ще работим за това в Бургас да се развиват производства, които са високотехнологични, които имат висока добавена стойност и които ще върнат сериозния принос на Бургас и региона към икономиката на държавата. На второ място, ние считаме, че трябва да се интегрира селското стопанство в туризма, защото не може ние тук да превръщаме, да сведем, аз слушах внимателно предходния ви разговор с първата група колеги, да сведем единствено до легла, където могат да спят туристите. България има възможността да предлага туризъм, който е свързан с качествено изхранване с български продукти, с културни и туристически атракции, но всичкото това, както вие правилно питате всъщност, е свързано с добра инфраструктура, с добра свързаност не само в селищата в региона, но и региона с останалите региони, което в момента далече не е така. Нали, имаме една героична магистрала Хемус, която Бог знае колко време още ще се строи. Сигурно поколенията след нас ще говорят за нея и ще пишат поеми. Имаме некачествено изградена първа магистрала, имаме проблематична свързаност между Бургас и Варна и какво да говорим от там насетне. А ние сме регион, в който има прекрасни условия и има много традиции за развитие на селското стопанство, което при една мъдра политика, при една сериозна и последователна политика на правителството с координация на всички държавни органи, министерства, които имат отношение към това, би могла да превърне селското стопанство в част от туристическата индустрия и да предлагаме един сериозен и елегантен и привлекателен продукт туристически. И разбира се, няма да сме в Бургас, ако не кажа, че нашата трета цел е Бургас да бъде европейска столица на фестивалите и културата. И сме готови да работим за това. Благодаря ви, господин Великов, към вас. Говорим за развитието на Бургаски регион и вашата визия като акценти в програмата ви. Моята визия за развитието на Бургас е за изграждане на индустриални паркове с по-евтини терени, които могат да се закупят от много фирми. Така или иначе, тогава би се наеден за изграждането на разни цехове от отделна гледна точка за набиране тогава вече на работни места. Един вид и свързването на тези туристически курорти да се изгради пътна инфраструктура до, както направиха до Царево, удължаването скоростен път до Варна за по-бързо свързване на двата града Варна и Бургас. И общо взето това е. А къде виждате проблемните точки в развитието на града и върху какво според вас трябва още да се работи, освен инфраструктура и туризъм, разбира се? Ами проблемните точки, примерно, високите цени, които останаха за закупуване на терени, където да могат да се изграждат разни отделни цехове, разни фирми, които могат биха си направили като да работят предприятия. Добре, благодаря ви, господин Белев, към вас. Бъдещето на региона не го виждам светло. От най-развития район в България, като изключен София, Бургас вече прилича, Бургас и региона прилича на северо-запада. Унищожихме производства, остана само търговия, услуги и дребни производства, някои в леката промишленост, а хубавите доходи, добрите доходи идват от тежката промишленост. Унищожихме всичко, даже и рафинерията, която по-рано имаше до 14 000 работника, сега са останали една шеста или седма от броя на стария персонал. Остана само нефто преработката. Само горивата не решават въпроса. Докато Бургаската рафинерия беше
изключително голям износител за цял свят, знам го от опит, защото съм работил там, на най-различни категории нефтопродукти. Сега има само и негорива. А Бургас, не напразно Бойко Борисов се отказа от Варна и накара кмета Николов пак да се кандидатира, защото Бургас е входната врата на контрабандата. Контрабанда на цигари, наркотици, на всичко. Лъжат нич, границата се пазила. Как се пази границата? Странджево, безлюдихме, хората бягат и заради мигрантите. Например, аз отивам на граница, 2 часа се разхождам по мрежата, няма кой да ми каже какво правя там. И аз съм го правил. И колата ми е на мрежата. Да. Няма кой да ми каже 2 часа, ало, къде се намираш? На самата граница на мрежата направих си снимка за доказателство, защото някои не вярват. И цялата ни държава е разграден двор. Така че никой регион не може самичък за себе си да се развива. Всичко идва отгоре. Трябва цялостна политика на развитие на държавата, всички региони, малки, големи, населението да има поминък, Странджа са обезлюди, Старопланинския район обезлюден. Само в турските села има малко повече хора. И те изнемогват. Така е, като говорим за развитието на региона, разбира се, най-важното е бизнес средата. И то не само в големия град, областния град Бургас, а и като цяло и в по-малките населени места. Как според вас може да се подобри икономическото състояние, господин Наумов? Вземам това и ще продължа откъдето колегите говориха. Значи, разследването на всички приватизационни сделки е неминуемо факторът, който трябва да се случи рано или късно, тъй като рафинерията не прави разлика от много други предприятия, които бяха придобити по незаконен начин, без участието и съгласието въобще на социума и на хората, общо казано. Така че няма как да тръгнем напред, без да се обърнем назад и да видим какво се е случило там, кой къде, какво е направил и къде са изтекли и къде изтичат и днешно време активите, примерно от Нефтохима, който захранваше доста добре Бургас в минало време, но днешно време ние всички знаем, че тези капитали изтичат навън, като печалба и така нататък. Друг е проблема с емигрантите, който е... никой не обръща внимание на него. Аз също съм се разхождал по границата, няма кой да те спре, няма кой да те види, мога да прекараш хиляди хора, никакъв проблем. Това говори за тотално неучастие на държавните институции в някакъв вид социален ред или управление, защитаване на националните граници, защитаване на европейската, ако щете, граница, под всякаква критика. И разбира се, може да продължим с здравеопазването, липсата и отказ от здравеопазване, за законодателството, какво да кажем. Това пак са констатации, нали? Това са констатации, затова ви питам за вашите опорни точки, върху които вие смятате да работите за подобряване на този процес. Аз ви казах, реформа в Европейския съюз, Европа на нациите, това, което искаме повечето от националистите в Европа. Добре, благодаря ви. И спиране на неолибералния модел. Госпожо Димитрова, аз бих искала преди да говорим за промените в бизнес средата, т.е. икономическата макрорамка в държавата и разбира се спазването на законите, двете неща трябва да върват заедно, да отбележа само, че когато се правят тези планове и се развиват идеи за развитие на икономиката на България и подобряване на бизнес средата, трябва да си има предвид, че ние в момента имаме един огромен проблем и този проблем е въпиющото неравенство, което се шири в България, най-голямото от целия Европейски съюз. Това показва една изключително нездрава икономическа среда, която разрушава самите устои на демокрацията. И в този смисъл нашата цел е цялото икономическо развитие да води към една кохезия на обществото. Да няма такива огромни, нетипични за европейските общества разлики в социалния и икономическия статус на различните граждани на страната. Така е, госпожо Димитрова, само да ви кажа, 30 секунди ви остават, запазете си ги, ако искате, за финални думи. Аз ще се позволя още само 2 секунди
за това, но искам да кажа, че левицата с номер 19 има цялостна програма за излизане от неолибералния модел и за преборване на неравенството с конкретни икономически задачи, които ще представи, когато е възможно. Добре, благодаря ви, господин Великов. Говорим за бизнес средата и икономическото развитие на Бургаски регион. Като цяло, в икономически план, вашата визия за това как може да се подобри средата за бизнеса? Ами, средата за бизнеса за мен би се подобрил с най-вече завръщането на младите хора в Бургас, което трябва да се осигури един вид. Как да ги привлечем? Ами да ги какво привлечем да направим с по-високи заплати или може би, не знам. С по-високи заплати, те с работа, която тя ги интересува, ние по принцип добре. Помислете си и на тема инфраструктура, ако искате, може да споделите вашата визия за подобряването на инфраструктурата в региона. За подобряване на инфраструктурата за мен е... Не мога. Добре, продължаваме с господин Белев. Вие... имате възможност сега да допълните това, което вече започнахте с икономическата среда. Така, нашите виждания за развитието на страната почти съвпадат с вижданията на Българския национален съюз и господин Наумов. Преглед на всички концесионни договори, преглед на приватизацията, което беше разбойническо ограбване на народната собственост. Защото всичко беше построено и с наша помощ, защото и ние работехме тогава с нашите родители, баби и дядовци. Отиде в определен кръг от хора, така беше наредено отвън. Златото на България излиза навънка, България е много богата на злато, целите Родопи и част от Стара планина имат огромни златни залежи. И какво получава българския народ? Трохички, които си ги обират власт и мъжите, независимо кой е на власт. Анулиране на всички приватизационни договори, които нарушават по някакъв начин разпоредби на законите, защото не са само по един закон приватизирани. Концесиите, анулиране на всички концесии, всичко трябва да бъде в ръцете на държавата. И този капитал от експлоатацията на полезните изкопами да остава в България. България не е бедна държава. Алчни са власт и мъжите. Това е проблема. И след като разбиха образованието, младите хора вече не искат да чуят нито за политика, нито за нищо. Всеки се спасява по единично. Как да върнем младите хора тук, като няма поминък? Никой млад човек няма да дойде да стои с минимална заплата. То няма и толкова места, защото местата са заети. Всички магазини, които работят, си имат продавачки, малките производства си имат работници, а голямата индустрия създава работните места. Не може всички да бъдат IT специалисти, се работят вкъщи. Добре, запазете си финални думички, защото времето ви изтича. Господин Наумов, към вас за финални думи и да призовете, разбира се, избирателите да гласуват. Благодаря ви за което Български национален съюз Нова демокрация с номер 23 винаги е работил рамо до рамо и по протести и извън тези формати за българския народ. Ние сме правили не едно мероприятие за представяне на корупционни практики, за допитване, за здравеопазването, липса на адекватност. Във всички институции са видни за всички български граждани. Ако искате нещо различно, което да не е необолшевишко или неолиберално, ние сме единствените националисти на тези избори и вие може да ги изберете. Въпреки фалшифицирането на изборите, въпреки целият този социум, който
се образува по върховете и който не допуска млади хора, които да променят нещата, ние сме оптимисти, че трябва да се гласува, защото друг вариант в момента няма. Благодаря ви. Времето ви изтече. Госпожо Димитрова, вие имате съвсем малко време. Както казваше Грегор Гизи, човек поне веднъж в живота си трябва да гласува вляво. Направете го сега. Ние сме левицата с номер 19. Благодаря ви. Господин Великов, вие имате малко повече време. Всичко ще направим за благосъстоянието на народа. Гласувайте за Български граждански блок. Бюлетина номер 17. Благодаря. Благодаря ви, господин Стефан Велев, за последни и финални думи. Братя и сестри българи, не бъдете роби. Скъсайте оковите. А оковите ще ги скъсате, като гласувате с бюлетина номер 15 за Народна партия Истината и само Истината. Само така ще бъдем свободни. Благодаря ви много и вашето време изтече, така че това беше всичко от втората група в дебата. Останете с нас. Още политика след минути с още участници в студиото ни. Купуването и продаването на гласове са престъпления.